Най-любимата ми дума е хипопотам, която на холандски е Nijlpaard, което буквално е кон от река Нил. И това ми е много забавно и много ми харесва. Има едно нещо, което не ми харесва, е, че няма дума за обичам те. Ежедневно употребявам Austerlift, но най-любима, може би и свързваща с празниците, Оли Болен. Ама не за пред камера. Преди, когато речникът ми беше малко по-беден, думи като вълк, облак или лайм, лепило ми бяха забавни в началото, защото нямах никакви асоциации с българския за тях. Филистиарт. Много ми харесва. Винаги много ме е забавлявало. Тази дума даже бих казал, че открих на урок за биоскоп. Много се смях за тая дума. Винкел също ми е една от любимите думи и се забавлявам с нея. Но място, защото аз мисля, че квартал на Хага, обсъждали сме го в уроците, това е кварталът с Хейвенинхен и до ден днешен мисля, че съм пробвала над 100 пъти да го произнеса и не става, но мисля, че има причина по времето на Втората световна война да избера точно тази дума за така да хващат кои са шпиони и кои не. Напред и нагоре. Обогатяване, обучение с настроение. Удобство като време, удобство като място и възможност буквално да се включиш от всяка точка на земята, ако ти се налага да пътуваш. Всъщност така имахме и възможност, тъй като Цвети записваше уроците, имахме възможност този, който по някаква нужда не е бил на онлайн урока, да проследи урока на запис. Това е първото за мен много важно удобство. И второто, както споменах и по-рано, е това да имаш българин, българин преподавател, който да успее да ти обясни така добре граматиката, да я съпостави с твоя роден език, въпреки различията, но да можеш да разбереш логиката и да не правиш определени грешки в новия език за тебе. Това беше за мен, може би, топ 2 от нещата, на които много държах. И третото нещо, всъщност, което дойде като най-приятна част и бонус от целия опит, който имах през учебната година, беше приятелските взаимоотношения. Все още се поддържаме контакти, все още се пишем, поздравяваме се, радваме се като се видим и това мисля, че е едно от най-хубавите неща, които остават след курса, защото малко или много това да продължиш да развиваш езика е личностна мотивация и всеки един, като има добро начало и добър старт, оттам нататък вече зависи от него как ще продължи напред. Стихче! С български подход и учителска мисъл научих нидерландски език с усмивка и смисъл. Не с урок сух и банален, а с подход човешки и идеален. Инвестиция в себе си. Но приключение, забавление, това е нещо, което не съм очаквала, че може да ми се случи в този етап от живота и съм много щастлива, че съм част от това. Да се възползват максимално от възможностите за учене на езика, които Дъчвел предлага. Те са много. И пишете си домашните. Учете усърдно. Научаването на един нов език е богатство. И положеният труд, който с едно изучаване на езика може да ви донесе само ползи и един ден със сигурност ще се отплати във времето. Искам да пожелая успех на бъдещите курсисти. Искам да им кажа, че няма нужда да се притесняват от абсолютно нищо и когато имат въпроси да ги задават на време, защото когато едно нещо им се изясни на момента, те повече не си задават въпроси и нещата им стават много по-ясни. Въпреки че холандски е труден, не мисля, че е невъзможен и като всеки един език е голямо богатство. Дали ще останеш в държавата или не, винаги един език и ученето на един език е голямо богатство, но ако все пак решите да останете да живеете в Нидерландия, това ще е един огромен бонус
за личностно, за кариерно развитие, пък и за това да се почувстваш част от тамошната среда. Не се колебайте. Ще бъдете изненадани колко достъпно и разбираемо може да бъде изучаването на нидерландски, когато е обяснено на български и с подход. Не изпускайте шанса си. Езикът е богатство, тъй като аз съм завършила логопедия и знам, че езика е една от най-висшите функции на човешкия мозък и това, разбира се, ни разграничава от останалите бозайници. Затова първо ви пожелавам успех и второ ви пожелавам наистина впускайте се в това приключение.